Познах те като татко, познах приятел в те. Живея днес в добрината моя. Живота ми Ще те избирам всеки ден за напред, докато мога да дишам. Ще те обичам не само когато е лесно, а още повече когато дните са трудни. Ще бъда до теб, когато си силна, и ще ти подавам ръка, когато си уморена. И винаги ще ти посочвам Исус, в когото е нашата сила, радост и надежда. Днес давам себе си напълно и завинаги. Ти си моето да за цял живот. Мишо, моя любов и най-добър приятел, днес стоя до теб с пълно сърце, благодарна на Бог, че те е довел в живота ми. Обичам те не само заради това кой си, но и заради това каквото ставаме заедно. Обещавам да ти показвам Божията любов, нежна, вярна и постоянна. Да не държа зло, да прощавам и да се боря за нас, дори когато е трудно. Пред Бог и пред хората ти давам сърцето си. От този ден нататък аз съм твоя съпруга завинаги.